Гордост и предразсъдъци в центъра на София. Четвърти час центърът на столицата е под полицейска обсада заради парада София Прайд на хората с различна сексуална ориентация и организираното от Национална съпротива контрасъбитие под надслов "Да изчистим боклука от София". Двете събития следят Елица Попова и Борислав Лазаров. Добър вечер, колеги! Както виждате, започна 10-то издание на София Прайд. Самите организатори към момента не сигнализират за някакъв вид напрежение тук в Княжеската градинка и около нея. Това, което можем да кажем, че мерките за сигурност са засилени, а самите участници в София Прайд минават през специални пропускателни режим и всички имат, дори тези, които отразяваме София Прайд, имаме ето тези оранжеви гривни, за да може да минем и да дойдем тук в тази част. Какво казаха самите участници в София Прайд и застават с лицето и с името си зад своята кауза? Вижте. Това е вече 10-ти път и от началото сега фактически в България нищо не е мръднало, освен този прайд. Той се разширява, става все по-цветен, по-музикален, по-забавен. Лично аз съм транссексуална и се надявам най-накрая хората осъзнаят, че полът няма нищо общо с кого обичаш. Полът е над тези неща. Прайда в България все още е основно политическо събитие. Стремим се и в последните години има усещането и за празник. Бихме искали то да присъства все повече и повече, усеща се, но все още имаме нужда от Прайда и като политическо средство за комуникация на важното съобщение, че част от българското общество няма равни права. Очакваме да започне и шествието, което ще мине по централни софийски улици, но организаторите не казват точно кои заради отново мерки за сигурност. А от столичната полиция казват, че всичко се надява да бъде спокойно и са осигурили достатъчен брой полицаи за сигурността на участниците в Прайда. Нека да припомним отново мотото, под което тази година той се състои: да прогоним предразсъдъците. И именно кукери ще застанат начело на Прайда. Благодаря ти, Елица. При контрасъбитието, организирано от Национална съпротива, Борислав Лазаров. Боби, здравей! Здравейте! Преди минути членове на организацията Национална съпротива бяха тук от тази страна, централната на паметника на Съветската армия. Около 150-200 души протестираха тук срещу организирането на София Прайд. Те заявиха, че още през януари са заявили, че сега през лятото ще организира това събитие, което те наричат "Да изчистим боклука на София". То съвпада с София Прайд. Ние дадохме възможност на хората от Национална съпротива да изразят своята позиция, но те отказаха. Освен това, общински съветници от БСП също са против провеждането на София Прайд в тази му форма. Сливенският митрополит Йоаники беше един от малкото представители на Българската православна църква, който припомни всъщност нейната позиция, именно, че тя е против тази проява. Фолклорните ансамбли Българа и Гоце Делчев, заедно с два кукерски състава и националното движение БГ Патриот, изпратиха протестни писма до Столичната община и Министерството на културата. В тези писма те определят като гавра използването на традиционни фолклорни мотиви, символи и кукерски маски на София Прайд. Борислав Лазаров за недоволството срещу София Прайд.